Ако си обсебен към някого, прекрати това. Спри да чакаш съобщението, спри да чакаш извинението, спри да чакаш да получиш нещо. Бъди причината, а не следствието. Промени енергията си. Вибрацията на чакам нещо да се случи те откъсва от душата ти. Откъсва те от креативната ти сила. Откъсва те от това да си привлекателен дори. Ако си обсебен от някого, това няма нищо общо с тях. Това е огледало на това, което се случва вътре в теб. Това значи, че не вярваш, че си достатъчен. Че чакаш тяхното благодаря, тяхното извинявай, тяхното одобрение, за да се почувстваш цялостен. Но пак казвам, това не е заради тях. И ако не го излекуваш, ще влезеш в същата енергия в следващата си връзка или взаимоотношение. Какво е решението? Обучи ума си на тази истина. И тя е: душата ти вече е цялостна и съвършена. Следващия път, когато се хванеш, че чакаш